Здравейте, аз съм номер 3 и продължавам 13 епизод, мисля, че не си играя да ги помня. Не, маняк с джетпак. Вижте как ще да скоча като първия глупак. Усетихте, не? Ана, майка. Става тук, бе. Мачка ти, бе. Супер. Пати маняците. Дай ко сега така лично обстрелват всички, бе. Пич. Дай ми шлема. Бах ти глупака. Кой дабъл кил направи? Къде си, бе? С как дойдоха при мен, бе? Добре, бе, глупав. Идиот. Кой на тока? Постоянно от някъде. Ай, какво откъде на тока? Така, добре. Headshot. Да чувам някакви да летят и да му обстрелват някъде. Боже, аз съм бил слепок. Яко. Think speech. Окей, движиме се. Аз не мисля. Хубава. Окей, искате да мрете. Сигурен съм. Аз мазя как се предпази. Откъде, бе? Но пак взех някакви патрони. Там моите ми ги фърлят. От страни. Не се движа. Какво видяхте? Ето къде си бил. Горе. Окей, защо не се движа? Think speech. Добре, сега вече се движа. Така е по-окей. Ох, вещици. Добре, че вече ме разбрах цаката. Минали епизод много съм не с тия години. Дръжай бомбо. Бомбояж! Виждам тая. Смахнати вещици. Знам вече как да ги убивам. Но е по-лесно да. Окей, монстър кил. Но точно играят CS, както да е. Опа, някой ме видя. Ето къде си бил. Окей, намерих тебе. Окей, още някой ме стреля. Чили, бе? Окей. Ти си долу. И само деца ги хабя. Вече ще си ги пазя. Окей, видях там някъде някой. Ти не умря, да? Окей, хай спира, бе.
Окей. Окей. Дабъл кил. Трипъл кил. Ай по-бързо то като всякъде. Тия тапаци почнаха да настрелят ли? Стига. Може да бъде. Дай хил патрони, глупости, че ще му се пише. О, шет. Ще игра се и това, че е по-мощно. Повече кефи. Парай моите джуджета, приятели. Защото ще те нацепам. Шит, няма къде се крия. Определено тия не ме забелязват. Токът моите. Бова идея, момчета. О, да, дабъл кил. Не, още се спамват. Мрете, бе. Посвърх на 10 метра. Добре, там един. Там още. Ето с базуката. Доста ме нервят. Така. Умря. Опа хил. Вземам карче. Тук е лесно. Къде слязахте и сте дият. Опа, летящи градини. Чувам ги, защото съм със сам. Баси маняк. Уби ми моя фул робът, пич. Юпи така. Окей, пич. Сако. Майко. Оцели го. Добре. О, не, спайдър. Мен мъзга се. Не съм виждал по този епизод. Обърках се. Не епизод. Сериен пред, извинете за грешката. Не знам какво ми предстои. Определено трябва да се сейфвам, защото ще има яко меле. Като гледам от всякъде ме нападат. Аз също съм свикнал на гледам мелета. Защото съм нуп още. Не. Тези са прекалено много. Окей, сега първо кой да стрелям? Скажете ми. Отляво и дясно с базуки. От всякъде. Худе, те с не мрат ли на един куршума? Както миналия епизод. О да, трипъл кил. Фул кил. Монстър кил. Правилно разказах играта. Стрелят ми с малко поля. Малко отстъпление. Така. На заден ход. Защото почнаха да ме нерват. Аз се още ли имам? И да. Още е 13 епизод. И да. Чакай само да поставя тук. Добре, продължаваме лето. И да не се забрикосвам. Не, кучето. И добре, до другия епизод и чао, чао.